Гайс, днес е понеделник и почти 2 часа на обяд. Аз в 3 имам среща с един мой приятел, за да изненадам една моя приятелка от училище. Историята е, че когато започнахме 8-ми клас, аз отидох в Испания да живея и там аз продължих обучението ми. А тя отиде в първа или втора немска и там се запознаха. И аз се познавам с него от 2023, почти от 3 години. Така, и му писах така и така, ще я прави изненада. Трябваше едно друго момиче да бъде изненадано, но тя не е в София. И така има много изпити за медицина, защото иска да учи медицина. На това момче и на два момиче свършиха изпитите на 28 юни, не след 29 в момента, който си имам видеото. И така бяхме се преценили ни двамата за това моя приятел, че тя е казала, за тази приятелка е казала на другото момиче, но нищо не е казала, тъй че към 3 ще отидем, сега трябва да се гримирам и ще се видим по-късно. Иначе, ето това ми е аутфита. На Витушка съм и сега отивам концерти, като чакам този приятел. Този приятел не дойде, защото се успа. И за тук обикалям да й търся работата. Аз съм сигурна, че тук е много очевидно място. Просто аз не мога да се оправя, защото не познавам София чак толкова добре, въпреки че съм родена в София. Не познавам София. Те сигурно някой в София, някой човек от София ще ме нахейти, ма как не си познаваш рода, града? Не си го познавам. Изгубих се. Не мога да се оправя. Така че сега това момче каза, че ще каже да дойде на Lidl. Че съм сигурна, че изненадата е пълен леш. Защото аз не мога да се оправя. Се стигам до някакви места, където аз не трябва да съм там. И причина едно, страх ме. Второ, късогледа съм. Трето, аз сама в София, ако не знам дадена локация, не искам да вървя. Това не се отнесе само и за София. На места, където аз не познавам, не искам да вървя. Тъй, че ще се оправя някакъв пак до Lidl. Всяка песен, когато излезеше, винаги твоята реакция я чаках повече от песента. И беше ми мечта един ден да направиш реакция на моя песен. И го постигнах между другото, така че съм много щастлива.